развитието на бебето ви през третата гестационна седмица. През третата седмица всъщност оплождането в една от тръбите вече е станало и оплодената яйцеклетка започва бързо да се дели и едновременно с това се придвижва към маточната кухина. Този процес на придвижване и внедряване в маточната лигавица продължава около 6-7 дни. След като маточната лигавица възприеме оплодената яйцеклетка, която на този етап се казва бластула, започва вече реално развитието на бременността в матката.